точно на това кръстовище и където е чешмата, триъгълно кръстовище. Три пътя се събират и от тук е минавал римския път някога. Река Дунав на север и има крепост на това място, антична, тракийска, късно антична и средновековия вероятно. Нарича се градата или градът. Чешмата е построена на 6 май 91 година. А 90-та година тук е имало много по-стара чешма от тази. И човека от селото, който преди малко се срещах с него, той е местен и разказа, че е била съборена. И крепостта е, ей тук е отгоре. Сега отиваме на нея. Да видим останки, някакви намират лице. Село Батин. Около километър и половина или може би два е чешмата. И естествено и крепостта. Много стара топола. Тройка. Обаче удивително. Три пътя се събират на това кръстовище. И три дебели тополи. Една до друга. Търсим крепостта. Тя е била точно отгоре на това възвишение. Обаче толкова е обрасло, че не виждам какво може да видим. Освен и маниарски ями, ако се намерят. Ето ги градежи. Ето е крепостта. Само че от треболяците и от храсталаците. А, тя е запечатана поне. Да? Археолозите са пипнали нещо. Е, това е. Зидове. Едно времешне. Обаче те горе-долу са показали къде са местата. Ако е антична или късно антична. Тук в кръг нещо като кула се вижда. А нагоре нямам намерение въобще да ходя. Толкова е гъсто обрасло, че е невъзможно. Че и капини има. Оу. Как са впи? Оу. Зидове. Останки от зидове. Че и дива роза. Гущерче. А там е в полукръг, а и тук е права стена. Точно от чешмата е била на кръстопът. Крепост явно някаква малка е била. И за контрол на пътя. Кула, крепост, а е възможно и да е имало и селище някъде наблизо. Обикновено са възниквали и селища около такива съоръжения. Есенно време, когато няма шума. Какво да показвам, то тук и нищо не се вижда. Стената е дебела някъде около 1-1,20 м и е висока на равнището до тук. Това е към 1,60-1,70 м. Хайде да покажем малко зид. Малко зид. Ами това е. Друго няма какво.
да се види поради затруднената обстановка. Ето ги. Трите пътя с трите тополи. Много стар градеж имало на това място, където обясни човека. И понеже трябвало да минат тръби, някакви тръби за вода, и се наложило да я разрушат. И е преизградена наново. Но не е това, което е. Автентичното вече го няма. Може да се каже, че е била и средновековна чешма. Това е един дол. Тук е височина наляво и от тази страна също. И бреговете на Дунава вероятно са миели там полето. А Дунава си е менял коритото. То е се известно. Чешмата от високо. Едва-едва тече. А водите в античността и средновековието са били много повече, отколкото сега. Градът от тук дойдох, тук е Батан. Последен кадър на чешмичката. От тук са пили в късната античност. Майсторът се подписал. Копи от Батин на 55 години. Жестор. Така, отиваме за днеска последен обект, който е на изток от нас. Дикили Таш. Има една скала. Не знам дали ще успеем, но ще се опитаме. И също антична крепост. Рим. А може и Траки да е имало. Натам отиваме. Приключваме от това място, от градата, за чешмата на 10 метра, даже няма 10 метра, е в тази посока е, са останки от зидови, изследвана от археологията. Показва, че и селище имало. Не знам дали са го описвали или са търсили археолозите силището. Може би да е било и тук, защото има нещо като дире. И от другата страна да е, но е обратно с дървета. Трябва да е на някоя надзаливна тераса. Не заливна. Някакви останки има и тук, на зидове. Не ги знам какви са. Бетон. Някаква сграда е имало. Мелница. Не се знае. Реших на север в полето да влеза, където е разорано. Да потърся керамика. И попадам е на това нещо. Тук още го отлепих. Стар древен артефакт.
Значи може да се каже, че на това място е имало някога и селище. Защото е било кръстопътно, може и ханове да е имало. От рода на страноприемниците е още на керамика. Възможно да е имало и селище тук. Ето е крепостта. Ето къде. Не се знае колко е била голяма. Ако намерим план скица и да е обитаван района в по-древни времена, както я описват, античност, късна античност. Гледам за още керамика, но няма смисъл да търся повече. Че и кремък се намира. Каквото е да имало, е било по високите части. Ей го хълма, може би и горе и кула да е имало някога. Ето е друга керамика. С някакъв орнамент. Тройното кръстовище с трите дървета, трите тополи, много стари тополи са.